Днес сме ви подготвили две от най-добрите предложения в ултраспортния сегмент за 2026 година. Continental Sport Contact 7 срещу новата Bridgestone Potenza Sport Evo. Коя обаче е по-подходяща за вашият стил на шофиране? Когато говорим за Continental Sport Contact 7, то говорим за една гума, която генерално играе на сигурно, тя има съвсем леко предимство при спиране на мокро и спиране на сухо и като цяло се оценява в класа си именно в тези два параметра. Potenza Sport Evo обаче прилага съвсем различна философия в динамичното шофиране, тъй като тя е настроена за по-остро и директно управление, което да получите от волана посредством гумите. И двете гуми имат сравнително еднакъв шум при движение с висока скорост, така че това не е метър, който трябва да ви интересува, ако избирате между двете. По-скоро заложете на Continental Sport Contact 7, ако спирачният път е приоритет номер 1 и на Potenza Sport Evo, ако цените динамичното и остро управление и очаквате наистина реална връзка през волана.